Днес аз наистина ще бъда един истински капитан на Америка, защото ще се наложи да оцелявам в ето тази игра, наречена Geometry Dash. И ще се наложи да мина заради вас 5 нива. Има ли как минават? Вижте, хора, здравейте, аз съм Християн Киряков. Миналият канал, който направих, въобще не беше хубав. Никой не му харесваше и затова аз си признавам, че той беше ужасен. Въобще не знаех как се снима. Но мисля, че вече съм на достатъчната възраст да направя свой нов канал. И ето вече го направих. Първата игра, която ще пробваме, се казва Geometry Dash. И тя стана доста популярна напоследък. Други ютубъри я правят, влогъри, и аз мисля да съм един от тях и да я пробвам. Първо, виж са. Тая игра съм я играл преди 2 години, когато вече не беше популярна, но сега стана популярна и за още не съм изтрил и затова съм изтрил, спокойно всичко съм забрал и време е да я пробвам. Първото ниво стрелва за главу, добре, айде почваме. Така. Добре, за сега добре. Ей! Те скоро да пускате плана да чуя. Само преча. Представи да беше жив. Но и учили се пак да го. Значи аз съм някаква сепия, която буквално е на ракетката. Представете си какво кринче е да видите някаква сепия. Не, монетката. Да видите някаква сепия, както се вози на ракета. Да знаете, че това съм аз, идвам да ви убера. Добре. Ти здрете, какво иска от мен, бе? Ай, да ти сера на перуката отгоре, тъпата сера. Добре, защо не ти харесва тогава, че се пикам на перуката отгоре? Така... Абе, така по-добре ли, бе? Те сколби, какво искат от мен, не мога да разбера. Ей, капитан Америка! Дали така ще е по-хубаво? Така по-добре ли е? Да играем. Вземам си очички и си гледам. Или капитан Америка? Капитан Америка играе Geometry Dash. Аз съм всеки християни и ти с ракетката Киряков. Виждам точно право в центъра. Те взема да е. Това монетка, какво ми се прави на прозрачно? Той си мисля, че няма да я взема ли? Големи са тия създателите на тази игра. Мисля, че с голямата работа ще ми стоят на мен, няма да им позволява тази игра. Значи вече за 5 път падам и тая игра още не ми е позволила да се мина нивото. Добре. О, минал го. Супер. Значи сега ако има реклама, ще хвърля телефона. О, супер.
Бакон трак някакво си ниво. Добре, тук музиката на телефон не е зле. Майко, ако се бях стърпил, така да погледам. Окей. Оли! Хайде! Вижте как е това? Майко! За малко да падам. Чета и тук. Ти си тия по-майко, ако бях скочил. Знам ги тия, помня ги. Аз какво, нищо ли не трябва да казвам, бе? Ма имам си хора, с които ми гледат в момента, ако искат. Искам да има забавно, тук нищо няма да говоря. Аз си гледам по работата. Работата. Черна магия да им пускат на тия. Майко! Умразна ми! Вижте ти тъпи игра, аз още на второто ниво падам! И като падам още на второто ниво, как ще мина останалите, бе? Черна магия да им падат на тия игри. Да му се не види. Или са пак тях да падна. Айде, Капитан Америка да им пада на главите. Много си сладък кол, обаче нямам да се хвана. Така. Тъп. Тъп, кол такъв. Моля се, почти съм накрая мисля. Моля се, само да не взема да падна. Защото ако падна, вече ще изпотроши телефона, ще изпотроши компютъра, ще изпотроши всичко. Ой, за малко вече майка изкара след това, че се изпотроши. Yes, бе, айде, минах Капитан Америка, вижте. Какво се кефа, бе? Остават ми още 3 нива. О, майко. Капитан Америка направо. Тия нива ми умръза. Сега ако има реклама направо, не знам. Ох, слава. Power Games някакво. Power какво? Какво? Power какво? Power Games. Добре, да. Power Games. Ясно. Оле, ще паднем. Вижда. О, не. Не му става това. Дай ще возим отгоре, да не вземем да паднем. Монетката! Ето монетки. Значи има как да задържим. Колко класно, виждаме. Ако задържиме, може да се катерим без да натискаме.
Господи Световодно, моля да се помогнете ми да домина. Помогнете ми да домина това живота на мръза. Та се пи. Та себе колко да съм взела от тази. Говоря за да вземем монетката, да, монетката, не, няма да забравя монетката. Тук имаше, о, да. Не стига, майко, много съм изнервен. Аз играча ме побърка. О, монетката. О, за малко беше. Моля се да не падне, защото моля човек само да не взема да падне. Ще направо вече ще изгърня. И съседите са голегаджи. Добре. Минавам. Даже отворих нов цвят. Супер. О, супер. Това супер. Само са реклама. О, yes, няма реклама, майко, много скеп. Добре, остават още 2 нива. Са някакво dry out. О, той ниво много го мразих. Какво ли ще иска са от мен? Тук ще се мъчи половин час, ме дай да видим. Али ма колко се слага? Ама айде мри! Това ниво много ме драга. Трудно съм се гмиране. Ой, майко! Да се покана! Ти скучтеш, какво ще скупнеш? Сложи пак капитанската шапка, ей! Кажи им там на тия създатели, ще им сваля шапката. Така ще ти изпия се. Уичи сепията, мале, защо тази сепия толкова ме насмива, даже и като падна? Иначе само след тук пак да не взема да се прецакам. Не, стига, майко! Добре, защо? Непрекъснато само там падам.
става? Майко ми помогна, като скаш тази медуза, като си пя, майко. Ой, аз трябва да скоча. О, мале, майко, се. Добре, защо всеки път на колчетата? Имам чувство, че тази си игра за нарочно ми прави така. Имам чувство, че тая игра за нарочно така прави. Yes, бе, айде. Каква монетка ли беше? Че аз нищо не видях. Сега. Не стига, че се трудят цял ден на едно ниво. Сега и монетки ще трябва да минавам. Yes, бе, айде, най-сетне минахме това тъпо ниво. Добре. Поставя ми още едно ниво. Да видим какво ще ни предостави то. Base after base. Yes. Добре. За сега не е толкова зле, сега го правим. Напредъщо е по някои моменти. Не, стига бе! Стига де! Добре, защо, човек, защо? Че писат ти учебници тук, преди малко съм писал домашни. Падай там. Ти още повече падай там, че не ми трябваше. Ай... Дразни. Тая игра наистина... Та сепя вече, но... Ма ти вече почва да ме дразниш, сепя. Скучна
може да подскочим много, бе! Ще откъсна по палата. Добре, скачай! Аз натискам. Хора, буквално аз натискам копчето, но тъс Сепия не скача. Граждан, ще ли прави така? Иска да си чупат компютъра ли? От телефона, да. Извинявай. Скоро ще играем на компютър. Като ми вземат. Да се пиш. Не ме дразни. Какво е? Лице на Among Us. Гъс направо. Тя си тя гъс. Добре. Добре, сега добре. Сега го минаваме като хората. Можете само тук сега да нападне. Сега падна тук направо ще избърни. Не, защо? Дали събудих някой, бе? Не, играя. Извинявам се. Стои, извикахме, събудихме половината махала. Аз как съм слабак на такъв си игра. Добре, трябва да го. Следно ниво трябва да го. Не, станало ми. О, леле. Yes, хора, минахме и последната ниво.
Хора, че падна нещо. Това беше всичко за това видео. Ако ви е харесало и искате още видео на геометрия, само искам да ви кажа едно. Аз не искам повече, не искам по-добре да кажа на нещо друго. Но вашите желания са закон за мен. И абонирайте се за този канал. И ще качвам още прекрасни видеа, ще се радвам, ще се забавлявам. Аз ще гледате аз как се мъча, как се изнервям на някои игри. И много ще се забавлявам в този канал, ще качвам всичко и чао за днес. Абонирайте се за канала ми и това е. Довиждане.